Здравейте, Бобок. Днеска няма да правя някакъв урок или клип. А просто искам да ви благодаря за гледането на ето този клип. Цели 2384 гледания, 32 коментара, 31 човека са го сложили в любими, 92 са гласували, като 91 положително са оценили, а само един отрицателно. Хейтър човек, сигурно. И това е. Ако искате, може да се включите в новата ми група. Уроци и модификации. В нея качвам клипове само за уроци. Ето я. И това е. Общо взето. Виждане.